Цената на посвещението Фредерик Майер Изпълнен със Святия Дух Полука, глава 1, стихове 15 и 17 Какво ли не може да направи един човек в краткия си живот, ако е готов да бъде жив проводник, чрез който Бог да докосва хората? Не съществуват ограничения за възможностите на такъв съдържателен и полезен за другите живот. От една страна е необятната пълнота на Бога, а от друга Крайната нужда на опустошения, виновен, слаб, пропаднал, болен човек. Необходим е канал за осъществяване на връзката между Бога и хората, и когато този канал бъде изграден и защитен от затлачващите го пясъчни наноси, той ще осигури мощен и равномерен поток на сила, който ще замести човешката празнота и отекчение с Божията пълнота. Защо ти, читателю, да не бъдеш този проводник? една чудесна иллюстрация за това е животът на Илия. В продължение на повече от 100 години приливът се е насочвал срещу Божията истина. Идолопоклонството се разпространява с голяма сила. Израелтяните се покланят на телетата, направени от Яровуам и на езическите божества Ваал и Астарта. Идолопоклонството е съпъствано от разпуснати оргии и отвратителни ритуали, в основата на които е древният култ към природните стихии. То е поддържано от много и организирани жреци с корисни цели, които са се впили в живота на народа и измукват жизнените му сили. Дворецът ги подкрепя. На трона е слабохарактерен и малодушен цар, уръдие в ръцете на своята безкрупълна и красива съпруга Лейди Макбет в историята на Израил. Ултарите на Яхова са разрушени, пророците са замлъкнали и се крият. Неговите истински поклонници са малобройни и потайни, така че сякаш само Бог знае за съществуването им. Светилникът на истината е преобърнат и свети само с една слаба искрица, която показва къде някога е горял пламъкът на истинската религия. Точно при такива обстоятелства се появява Илия, невъоръжен планинец от възвишенията отвъд Йордан, грубоват, неугледен, необразован, чущ на дворцовите маниери и поведение. Илия е човек като нас, слаб, изкушаван, с страсти като нашите. И изведнъж приливът се обръща. по разпространение на идолопоклонството е изправено пред съдбоносна заплаха. Съществуването и силата на Яхова са доказани. Нова смелост се влива в сърцата на оплашените мълци на истински ученици. Ултарите са възстановени. Открити са училища за обучение на вярващи в истинния бог младежи. Посочен е заместник, като следствие от всичко това е даден тласък на каузата на истината, която е била потъпквана в продължение на много поколения. Може би най-голямото признание за силата на Илия сред неговите съвременици откриваме във факта, че името и делото му се открояват ярко в продължение на 900 години след това. Той превъзхожда цялото училище от юдейски пророци така, както Юнгфрау издига покритите си с сняг върхове над останалите гигантски възвишения от планинската си верига. Илия представлява един първообраз, чрез който да бъдат описани силата и дързостта на предвестника на нашия Господ. Святия Дух, който говори чрез последния от старовременните пророци Малахия, не би могъл да използва по-добър символ за проправящият пътя на Христос от този, който го сравнява с известния пророк, отнесен на небето преди векове с огнена колесница. Ето, аз ще ви изпратя пророк Илия преди да дойде великият и страшен ден Господен. Четем в Малахия, глава 4, стих 5. 400 години по-късно, сияйният ангел Гавриил застава сред димящия тамян, до кадилния ултар на храма и точно по този начин описва пред стария свещеник сина, който му е подарен чрез Божие чудо и ще възрадва старините му. Оприличава го с Илия. Той ще върви пред него в духа и силата на Илия. Винаги, когато в света започва силно религиозно раздвижване, хората са склонни да мислят, че пророкът от Кармил се е завърнал и затова пратениците на юдейските религиозни водачи питат Йоан Кръстител или ли си?» А когато този, който е по-силен от Йоан, кара всички да се замислят в сърцата си, по думите на учениците на нашия Господ, мнозина от народа започват да вярват, че многовековните очаквания са се сбъднали и Илия се е завърнал. Общо прието е било схващането, че освен него няма друг роден от жена, който да е достатъчно велик да бъде вестител на Месията и че този вестител ще изявява идването му в продължение на три дни с глас, чуваш се по цялата земя. Мир, щастие, спасение. Всичко това е доказателство за превъзходното величие на личността и делото на Илия. Независимо от всичките му неуспехи и грешки, присъщи на такава натура, той е велик човек и извършва благородно дело. И тайната на всичко извършено не се дължи на неговите вътрешни качества, а на това, че е бил изпълнен със Святия Дух. Нека спрем на това място и да се замислим дали можем да се съгласим с това изявление. Ако сме съгласни, трябва да решим да се изпълним със Святия Дух, да не се задоволяваме да бъдем само подражатели, а да искаме да имаме в себе си същия дух, който ще върши чрез нас чудесата от миналото. Би го изразил последният начин. Бог крайно се нуждае от хора, които не мислят за себе си, а купнеят единствено да получават неговата сила и да са нейни проводници. В тази залязваща епоха на опадък той ще вземе мъже и жени, старци и деца, слуги и слугини и ще ги изпълни със същия този дух, силата на когото някога бе запазена само за мълци на избрани. Освен това никога не е била отменяна категоричната заповед, но се изпълвайте с духа за която четем в Ефесяни глава 5 стих 18. Нужно ли е непрекъснато да повтаряме, че тези, които се чувстват строго обвързани да се въздържат от виното, както посочва първата част на го разпоменатият стих, би трябвало да приемат втората част също като изрична заповед. Още повече, че когато Бог заповядва нещо, Той е готов да направи от своя страна всичко необходимо, за да го осъществи. Затова, изпълнени със Святия Дух, трябва като Йоанн Кръстител да вървим пред Него в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към децата и непокорните към мъдростта на праведните, да приготви за Господа благоразположен народ. Първо, изпълването със Святия Дух е било нещо обичайно за църквата. В деня на Педесятница всички са изпълнени със Святия Дух. Мъже и жени, неизвестни ученици и имените апостоли – и, за да не изтича част от него от съдовете ни, което е твърде обичайно за всички нас, те са изпълвани отново и отново. Тези, за които се казва, че са изпълнени в Деяния, в глава 2 стих 4, отново са изпълнени според Деяния, глава 4 стих 31. На новоповярвали като Савел от Тарс им е заповядано да очакват това благословено преживяване – Дяконите, призвани да се занимават с всекидневните нужди на църквата, е трябвало да бъдат хора, изпълнени със Святия Дух. Завърнава по-добра препоръка е било това, че е добър човек, пълен със Святия Дух, отколкото факта, че се е отказал от своите имоти и богатства. И дори църкви, като например тези в планините на Галатия, създадени с усилията на Апостол Павел, са изпълнени със Святия Дух веднага след основаването им. Християните от първи век са били получавани да очакват благословеното изпълване и ранната църква е представлявала съвкупност от изпълнени със святия дух християни. Да не си изпълни с благословеното Божие присъствие чрез святия дух е било по-скоро изключение, отколкото правило. Книгата Деяния на апостолите няма официален завършек, защото Бог е имал предвид историята да бъде продължена през вековете по съвсем същият начин. Не мислете, като някои хора, че Бог би сложил мраморен портал на дадена сграда, а после ще я завърши с обикновени тухли. На Петдесятница той не е дал преживяване, което не иска или не може да поддържа. Петдесятница просто е била използвана като образец за всеки ден от всяка година на настоящата епоха. И ако нашето време е сякаш далеч под това благословено ниво, то не е заради провал от страна на Бога, а защото църквата е пренебрегвала тази свята доктрина християните са сметнали, че изпълването със святия дух е привилегия само за мълцина. Повечето от тях никога не са вярвали, че имат правото на него. И така църквата е била парализирана от липсата на единствената сила, която може да й помогне във сблъсъка със света. Сила, която определено й е обещана от нейния възнасящ се Господ. Никога няма да си възвърнем и задържим нашата истинска позиция, докато всички вярващи не разберат, че изпълването със Святия Дух е еднакво предназначено за тях, както за първите християни, и че са разрушени преградите, които някога са го ограничавали до малък брой хора. Ние не очакваме в ученето на силен вятър, огнени езици или специалните дарби, които са определени за специална цел. Това са повторостепенните елементи на това изпълване, без които можем да минем – но това, без което не можем и не трябва да пропускаме, е явното изпълване със Святия Дух. Без съмнение Той е в нас, ако сме християни, но никога не трябва да се задоволяваме с това, а да искаме да бъде в нас със сила, не дъх, а мощен вятър, не ручейче, а поток, не въздействие, а могъща, изпълваща с енергия личност. Второ, ако искаме да бъдем изпълнени със Святия Дух, трябва да отговаряме на определени условия. Трябва да желаем да бъдем изпълнени с Божията слава. Наскоро една жена ми разказа, че дълго е търсила силата на Духа, но напразно. Тя не е разбирала причината за своят неуспех, докато не осъзнала, че го е търсила по-скоро за радостта, която той би и дал, отколкото заради славата, която ще се отдаде на Бога. Трябва да търсим силата на духа не заради нашето щастие и отеха или пък заради добрите дела, които така ще извършим по-успешно, а за да възвелича Христос в Тялото Си с пълно дразновение, било чрез живот или чрез смърт. Трябва да донесем чисти съдове. Бог няма да сложи своя най-скъп дар в нечисти съдове. Трябва да се очистим в скъпоценната кръв на Господа, за да можем да очакваме Бог да ни даде това, което искаме. Може да сме напълно свободни от обитаващия вътре в нас грях, но най-малкото трябва да бъдем измити в кръвта на Христос от всяко осъзнато умърсяване и нечистота. Трябва да сме готови да оставим Святия Дух да върши каквото Той иска с нас или чрез нас. Не трябва да ограничаваме, спираме или противодействаме на намеренията Му. Трябва да предоставим цялото си естество и да отдадем всяка част от Него – в физиката има закон, според който силите действат в посока на най-малкото съпротивление. Нека не се съпротивляваме на Святия Дух. Този, който се съпротивлява най-малко, ще получи най-много. Бог дава Святия Дух на тези, които са му послушни. Трябва да го приемем чрез вяра. Не е необходимо да чакаме 10 дни, защото Святия Дух вече е даден на църквата. Изпълването с него е включено в духовните благословения, с които нашият Отец ни е благословил в Христос Исус. Не е необходимо да се борим, да се мъчим, да се гърчим в усърдно и изтощително молене. Просто трябва да вземем това, което Бог ни е определил и чака да вложи в нас. Отворете широко устата си и той ще я напълни. Изкопайте рововете и макар да не виждате доказателство за разливи, те ще бъдат напълнени. Искайте, както малкото дете иска закуската си, която вече е на масата. Веднага, щом поискате, ще получите, макар и да не усетите прилив на свръхестествена радост. Продължавайте напред, като приемете, че сте изпълнени, независимо как се чувствате. С течение на времето ще установите, че наистина сте били изпълнени и продължавате да бъдете изпълвани с нова сила, радост и благодат. Няма дълго да разчитате единствено на вярата, че сте го получили, защото ще усетите излизащата от вас сила, която ще спасява и изцерява. Трето. Ще последват неизброими благословения. Присъствието на Святия Дух в сърцето, в цялата му великолепна пълнота, не може да остане скрито. Ще разберем за съществуването му по буйният растеж на цветята и плодовете, които виреят в тази тропическа обстановка, докато навън светът е скован от мраз и сняг. Няма да има усилия, борба, нито пък външни показности. Святият Дух капе като роса върху нежната зеленина и се излива като летен дъжд върху окосената трева. Това разбиране за неговото действие е ясно предадено в думите, чрез които апостолът е избрал да опише резултатите от неговото обитаване вътре в нас. Той ги нарича плода на духа, противопоставяйки ги на делата на плътта. Какви дълбоки вношения за тих растеж, изящна красота и неподправеност на живота има в този изпълнен с дълбок смисъл израз. Не ни остава друго, освен да изброим някои резултати от обитаването на Святия Дух вътре в нас. Победа над греха Законът на животворящия Дух в Христос Исус ни освобождава от закона на греха и смъртта, точно както свойството гъвкавост на въздуха освобождава птицата от доминиращата сила на земното притегляне. Обитаването на Господ Исус Христос в нас Христос живее в сърцето чрез Светия Дух и така имаме не две, а едно общо съвместно обитаване. И това не е образно казана или метафорична, а буквална и прекрасна реалност. Съживяване на смъртното тяло. Израз, който определено сочи към Възкресението, но който може да обозначава и специална сила или здраве, вложени в нашите смъртни тела скини и храмове за неговото обитаване. Всички измерения на благодата на духа идват, свързани едно с друго. Невъзможно е да приемем една от прелесните сестри, без да се запознаем с цялата сияйна група. Любовта носи радост, радостта мир, мирът, дълготърпение и така нататък. И така, сърцето става изцяло обитател на духа, както гробът на Христос беше изпълнен от ангели. Сила за служение Вече без оплаха и страх апостолите свидетелстват с голяма сила. Благовестието се разпространява с мощни доказателства чрез осветени, устни и живот. Нечистите духове са изгонвани и огромни тълпи са довеждани в нозете на Христос. Слушателю, тези и много други неща очакват мига в твоят живот, когато ще се възползваш от своята привилегия и ще се изпълниш със Светия Дух. От този момент нататък ще извършваш велики освобождения сред хората, без да обръщаш внимание на славословие или хули. Възможно е да не разбираш какво е да се издигнеш, да посрещнеш Господа във въздуха, но със сигурност ще стоиш до Него при обновлението на всичко, когато Той се яви в славата си. И тогава в цялото лъчезарно множество няма да има нищо, което да отклони погледът ти от Исус и мисълта ти от смъртта му в Ярусалим. Сред неизброимите звезди, които ще блестят завинаги в утвърдените небеса, нито една няма да свети с повече сияние или по-трайна слава от тази на пророк Илия. Човек с чувства като нашите, който чрез вяра подчинява царства, налага правда, получава обещания, от слаб става силен, смел в битки, грабнат на небето, недокоснат от смъртта, който застава до Христос на планината на преображението.